Пред паметника на Съветската армия и днес имаше много хора, дошли да снимат процеса по демонтажа. Един от тях е Любомир Тодоров. Според него социалистите нямат право да искат референдум за съдбата на паметника, при положение, че по време на комунистическото управление на страната ни са унищожени десетки български паметници. Един от тях е мемориала на 1 и 6 пехотен полк край НДК. Беше, слава Богу, върнаха на Лилава, който е. Значи, един друг много емблематичен паметник е в Враца. Паметник страхотен, правилно от италянец на Христо Ботев. В Костинброд някакъв параклис с църква, не знам къде си. Такива красиви, те просто красота. Това първо не е красиво. Това първо, и той автомат, и много странно, че вчера казват, вече в Унгария има, който е най-високия паметник. Този вече е отразан, не е най-високи. Ана от Латвия също беше дошла да снима паметника. Впечатлена е, че го демонтират на парчета. Това е като някакъв продължителен перформанс. Всеки ден режат по една част. Разказа ни как в Рига миналата година е премахнат най-високия социалистически паметник в Латвия. Беше всъщност голямо празненство за всички латвийци. Сега това място е за различни спортове, за скейтбордисти и няма никакво символично или политическо значение. Едно от предложенията за пространството и около паметника на Съветската армия е именно там да има модерен скейт парк.